Никога не си виждал подобно нещо. Преди около 2 седмици, когато правих поръчка на маниста, видях този цвят. Цвят фуксия. Тогава, разбира се, още не знаех какво ще го правя, за какво ми е изобщо, но бях решила да си го поръча. Пристигнаха аманистата, пристигна фуксията, ярък, красив, сочен. Страхотен цвят. Но разбира се, тогава още нямах си никаква представа какво ще го правя. А сега вече може да видите какво се получи с фуксията. Съчетах я с матов хематит. Между другото, точно при гривните дракони никога не зная какъв ще е крайният резултат. Дори нанизвайки манистата, нямам някаква конкретна представа на какво ще прилича тази гривна. Дали ще се получи хубава, дали ще има хубав контраст или няма да е така. Обаче тук виждаме, че всичко си е получило както трябва. Поне според мен. Гривната е на цена 45 лева и мога да изработя още нещо към гривната. Например, обеци, колие или пък нещо друго.